Добре дошли, търговци! Днес споделяме една невероятна стратегия за търговия с скалпиране, включваща уникален индикатор Buy Sell, който се използва специално в комбинация с други индикатори за безумно точни резултати. Ще разнищим ключовите елементи на тази стратегия и ще ви покажем как да я използвате ефективно. И така, пригответе се и нека започнем видеото. И така, аз съм в Изглед за търговия и ето как ще изглежда нашата графика, когато приключим с настройката на нашите индикатори. Както можете да видите, тази стратегия използва комбинация от три невероятни индикатора, които правят стратегията по-точна и има много по-малки шансове за фалшиви сигнали. Ще използвам графика на биткоин на 1-5-минутна времева рамка. Можете да използвате тази стратегия на 1-минутна или 5-минутна времева рамка. А също така можете да използвате тази стратегия и на много други различни графики с всички останали времеви рамки. Сега бързо ще зачеркна тези индикатори и ще ги премахна от графиката, за да мога да обясня настройките от самото начало. И така, най-напред нека добавим нашия основен индикатор към графиката. За целта ще щръкнем върху опцията индикатори. И тук ще потърсим в лентата за търсене филтър за двойни диапазони. И след това ще добавим този индикатор към графиката. След добавянето на индикатора към диаграмата можете да видите, че това е просто един прост индикатор за покупка и продажба, но трябва да оптимизираме този индикатор, за да получим по-добри резултати от него. За да направим това, ще отворим настройките на този индикатор и в раздела Inputs, входове, ще се уверим, че опцията Source, източник, е настроена на Close, затвори. След това променяме опцията за бърз период на 45. И опцията за бърз диапазон на 2. След това ще зададем бавния период на 145. И накрая променяме опцията за бавния диапазон на 3. Няма нищо, което наистина да се нуждае от промяна в стила, но ако искате, бихте могли да промените цвета на иконите на сигналите на какъвто искате цвят. И така, след тази оптимизация ето как ще изглежда индикаторът. Всеки път, когато индикаторът Twin Range Filter даде сигнал за покупка, можете да влезете в сделка за покупка. Както тук виждаме, че получихме сигнал за покупка от индикатора, така че можем да влезем в сделка, тук отваряме печеливши позиции за покупка. И също така, когато индикаторът показва сигнал за продажба, можете да влезете в сделка за продажба. Този показател дава доста добри сигнали, но можем да увеличим процента му на печалба още повече. И за да направя това, ще използвам два други индикатора за тази стратегия. За тази цел отново ще отворим менюто с индикатори. И този път потърсете Z-Channel Trend Detection. И след това ще добавим този индикатор към графиката. Този индикатор ще ни помогне да разберем краткосрочната тенденция на пазара. Ще променим настройките и за този индикатор. За да направим това, ще отворим настройките на този индикатор. И след това в раздела за стил ще деактивираме всички опции с изключение на опцията за средна стойност. След това ще променим непрозрачността на цветовете от 0 на 100%. По този начин той ще бъде лесно видим на графиката. Бихте могли също така да увеличите дебелината на двете линии, но това зависи изцяло от вашите предпочитания. И така, настройките за този индикатор са готови. Този индикатор прави много, като ни помага да откриваме фалшиви сигнали. Това е начинът, по който използваме този индикатор. Тенденцията на пазара е възходяща, ако цената е над индикаторът Z-Trend. И също така цветът на графиката на Z-Trend е зелен. При тези условия трябва да влизаме само в сделки за покупка и да избягваме да влизаме в сделки за продажба. Например, тук получихме сигнал за покупка, а трендът също е възходящ, защото цената е над индикаторът Z-Trend и графиката също е зелена. Така че бихме могли да използваме това като сигнал за откриване на сделка за покупка в този момент. И можете да видите, че това щеше да бъде печеливша сделка за покупка. Точно обратните правила важат за сделка за продажба. Между другото, ако не ви се иска сами да анализирате цените, можете да се присъедините към моята безплатна група в Telegram. В нея ежедневно споделям позициите за покупка и продажба, които отварям. Връзката е в описанието под това видео. Тук можем да видим, че имаме сигнал за продажба.
Но индикаторът за тенденция Дзи ни казва, че инерцията на цената е възходяща. Така че в ситуация като тази няма да влезем в сделка и можем да видим, че това беше фалшив сигнал, а с помощта на индикатора Дзи тренд можем да филтрираме много такива сигнали. Но дори тези два индикатора не са достатъчни, за да направим тази стратегия още по-точна и печеливша. Ще добавим още един индикатор към графиката, който допълнително ще прецизира сигналите, потвърдени от тези два индикатора. За тази цел отново ще влезем в раздела с индикатори. И в лентата за търсене напишете пазарна пристрастност. И след това добавете този индикатор към графиката. Този индикатор ще ви помогне да посочите дългосрочната тенденция на пазара. Така че с познаването както на краткосрочните, така и на дългосрочните тенденции търговията срещу тренда може да бъде напълно предотвратена в тази стратегия. След като приложите индикатора към диаграмата, отворете настройките за този индикатор. И в раздела за стил деактивирайте напълно опцията HIKINASHI. След това променете непрозрачността на всички опции за цвят на фона до 70% непрозрачност. Уверете се, че всички те са настроени на 70%. След това се преместваме в раздела за входове. И променете опцията период на 200. Опцията за изглаждане трябва да е на 100. А периодът на осцилатора трябва да бъде настроен на 7. Така че това ще бъдат промените в настройките за този индикатор. Сега, след като графиката ни е настроена, нека преминем през пълните правила за въвеждане на сделка за покупка и продажба чрез тази стратегия. Така че, за да бъде валидна сделката за покупка, на първо място искаме индикаторът за запълване на диапазона Twin да ни даде сигнал за покупка. След това трябва да се уверим, че сигналът ни следва краткосрочната тенденция. А за тази цел цената трябва да е над линията на индикатора Дзи тренд. И цветът на линията също трябва да е зелен. И накрая, трябва да се уверим, че дългосрочният тренд на пазара също е възходящ. И за това цената също трябва да е над индикатора Market Bias, а графиката на този индикатор трябва да е зелена на цвят. Така че, ако всички тези условия са изпълнени, можем спокойно да влезем в сделка за покупка. Така че аз ще отворя позиция за покупка на тази свещ. И ще настроим стоп-лос на линията на индикатора за тренда Дзи, която ще бъде точно тук. След това за тази стратегия ще използваме съотношение риск наклонена черта печалба от 1,5. Сега нека да видим дали цената ще достигне нашата цел или не. И както можете да видите, това беше печеливша сделка за покупка. Сега нека разгледаме друг пример. Тук можем да видим, че получихме сигнал за покупка и цената е над линията на тренда Дзи, а също и над графиката на индикатора за пазарни пристрастия. И двата индикатора са зелени на цвят. Така че ще отворя позиция за покупка тук. Ще задам стоп-лос на индикатора на тренд линията Дзи. А съотношението риск наклонена черта печалба ще определя на 1,5. Надявам се, че сте разбрали правилата за влизане в сделка за покупка чрез тази стратегия. Сега нека преминем през правилата за влизане в сделка за продажба. Между другото, ако не ви се иска сами да анализирате цените, можете да се присъедините към моята безплатна група в Telegram. В нея ежедневно споделям позициите за покупка и продажба, които отварям. Връзката е в описанието под това видео. Така че за влизане в продажба на търговията ние трябва първо да получите сигнал за продажба от индикатор Twin Diapason Filtri. След това трябва да сме сигурни, че краткосрочните и дългосрочните тенденции са нисходящи или се понижават. Искаме цената да е под индикатора Dzi Trend, а също така цветът на графиката Dzi Trend трябва да е червен. И накрая този сигнал ще бъде потвърден, ако цената е и под индикатора за пазарна пристрастност и графиката е в червен цвят. Така че и двете тези индикации предполагат, че това е валиден сигнал за продажба. За това ще отворя позиция за продажба тук. Ще използваме линията на индикатора Dzi Trend като ниво на стоп-лос, което ще бъде точно тук. А коефициентът на поемане на печалбата ще бъде същият като при сделката за покупка. Както виждате, тази стратегия е невероятна и можете да получите добри печалби, като я използвате в търговията си. Нека разгледаме набързо още един пример за търговия с продажба. Тук виждаме, че сигналът за продажба, който получихме, се потвърждава и от двата други индикатора. Тъй като и двата са червени на цвят,
а краткосрочната и дългосрочната инерция е нисходяща. Така че ще отворя позиция за продажба тук, като използвам същите правила за управление на парите, и нека видим дали тази сделка ще бъде печеливша или не. Надявам се, че сте разбрали тази стратегия. И така, това ще бъде всичко за това видео. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала ми и да натиснете звънеца за още невероятни стратегии. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Ще се видим в следващото видео.